Не! Не! Тук е лапа! Ау! Видя ли кой беше? Гадно, ще смачкаш кучето. Няма да смачкам. Ау! Я съм носкаш. Не може да не защити, още може да си спера коректора от дънките. Ти ма надяска беше тук един път мало! Нищо втори път. Втори, трети, пети, виж кобре, стига престани, стига нещо. Окей. Виж кома Вижда. гледай. Тук съм под някакво насилие. От химика. От химика. Ай, спирай. И даже ако искаш.